Ей, давай. Давай. Сам можеш. Аз съм зад теб. Аз съм зад теб. Давай. Давай. Защо трябва да се фанеш за мен, бе, тате? Ей. Страх ли това вече? Не. Внимавай сега тука. О, пресъхнала. Ела сега тихо, искам да мълчиш. Ела. Искам да мълчиш, ти казвам. Да, пресъхнала. Гоши, Гоши. Ето, чакай, не... Виж. Не ръчкай, ще те бия. Ще те бия, казвам ти. Чакай. Чакай, спри. Ой! Спри, казвам ти да спреш. Пази се настрани. Ела е тук, ела. Страх ли те да я хванеш? Да. Айде хвани я, де. Опа! Стига, викай, моля ти се. Тихо, искам да мълчиш. Пази се от тук, че като засечеш ще удара. Моля те, не фърляй, бе, човек, там ще хода да мятам. Ще спреш ли? Те няма да дойдат тук. Фърляй, и аз после ще мятам да лова риба. Маймунчо. Маймунчо? Как видях как лайвите тичаха оттам. Това беха биволици. Аз още не съм видял бивовиче. Биволица. Не, но това където вървеше. Да, биволица. Бивовиче. Да. Аз още не съм го видял. Какво да врим да го гоним, сега да видим биволиците? Искаш да те пусна да нагазиш във водата? Не. Защото майка ти ще ни бия после и двамата. А, тата? Да. Какво ще каже тя? Как сме се плискали, плували сме. Да, бе, плували сме. Като пирон в кисело млеко. И те чичаха. Биволиците ли? Да. Да. Те като видяха колко си грозен тата и се оплашиха. Не дей, че ще ги скъсаш.
Тук харесва ли ти да ходим за риба? Да. Утре ще ходим ли? Да. Ма ако пак ми правиш същите бели, Не. да ми фърляш клечки и пръчки, а? Не. Какво не? Какво не бе, тате? Тая река как се казва? Дунав. Не е Дунав. Вид. Вид. А къде сме са? България. В кое село? Садовец. Да. Той защо няма макера? За какво му от тази макара? То е с пръчка. Стига да стига, бокуци са това. Има много мравки. Да, има. Кокомявки. Тези значи, ние сме ходили тук едно дете, дойде се баща си и то гази с водата. Да. Видите си? А? Видяхте? Да бе, предния път като идвах. И сега Махни ръката оттам. и тя се вижда се като много бързо и сега бамно. Сега е бавна ръката. Да, Но тя е пресъхнала. удовято. Виж чапо. Видя ли? Да. Не се боя, бе, тате. Това лови риба, замина на тате. Ти се оплаши ли? Че е голямо? Да. Не се боя. Виж, тате, ето е там. Виждаш ли? Дет лети. Отива там! А? Отива на там! Да, това лови риба, тате. Не е като тебе. Ти не мога да фащаш риба, тате. Ето го там, минава за дънта. Метаме още няколко пъти и си варим. Ти угодня ли? Да. Да си изпием водата и си тръгваме. Да. Я си кажи трите имена, знаеш ли ги? Не. Георги. Георги. Кой? Ситишки. Коди. Птичка. А Никол, как са имената? Никол. Никол Сидишка и Никол Георгиева. Никол Георгиева Хаджийски. Да. А ти как си? Георги? Сидишки. Георги Георгиев Хаджийски. Да. На колко години си? Докажи с думи. 9. Това не са 9. Тли. 4. 4. Да. Ой. Тате ми, ние ако ходим за повече часове, трябва да ти вземем една дамаджана с вода, бе, тате. Давай, пи. Не са лигави. Я ми дай моята вода да пия. Какво се казва? Благодаря. Заповядай, не благодаря. Заповядай. Татко, това бяха кучета и. Де ти излагаха ли? Да. Кучета. Ела тук. Ела. Не е така.
Моля, ще ти... Георги, какво правиш, бе, човек? Нежичка е там. Моля те, не ръчкай там. Гледай къде закачих, махни се. Гоше, я пази се, бе, човек. Пази се. Дупките внимавай. Пази се, пази се.
Какво правиш? Пази се, не стъпвай в тинята, бе, човече. Млъкни, млъкни. Стига крещя. Кое? Това е горголица. Не дай да крещиш. Горголица, не куковица. С кое, бе? Голямо нещо. Добре, бе. Тате, защо викаш, бе? Стига си крещял. Ние сме за риба, ти крещиш като... Георги, а не дейде. Цапаш се. Я се пази, не стои така до мен. Къде беше това? Не де, стига де. Не се змия. Какво беше това? Тате, пази се от кълта. За 50-ти път ти казвам. Каква? Татко, ти удари си? Не бе, клона ще да закача.
Давай напред. Голям зор. Да си варим, да си варим. Айде да варим, майка ти да зае по теб. Я се спри се. Давай. Аз съм с теб. Дай ръка, айде. Леко. Чакай, стой. Стой така. Не мърдай. Оп, фана се. Чакай. Това не мога да го извада сега. Така мога да окачи куката. Чакай, ще го пуснем тук отдолу. Пусни го. Еш. Няма да го пипаме изобщо. Трябва да го излезем. Ай, тата. Взимай си шишенцето. Чай да мине момчето. Стига, папа. Хай. Ако, ли каза да се прибираме? Тръгваме се. Видя ли как са фана? Да. Ти искаш да се прибираш ли? Да. Да те увиква майка ти? Да се крещи само Георги, Никол. Тате. Тате. Не. Какво не е, бе, тате? Стига си скърцал с това шеде. Май повече няма да идваш с мен за риба. Май ще приключиш да идваш с мен за риба. Не. А? Ти само тъпоти правиш. Да. Айде, давай. Ще метнем ли там още 2 пъти? Да. Осем без 15. Видя ли как летат птичките? Виж слънцето. Виж, бе? Блести ти? Да. Трябва да вземем слънчево очила. Да.
Колко това е? М? Колко това е? Ще ми паднат гащите, тата. Не сещаш? Ще ми паднат гащите. Ще ти падна с това. Ще е мърдал много. М? Ще е мърдал. Какво съм? Мърдал си се. Какво съм се мърдал, бе, тата? Стига, да почваш пак с тъпотиите. Ти моли седиш 10 минути без да правиш глупости? Да. Питам те. Какво да? Моля ти се, не викай. Тате. Пазли се, да. Моля ти се, не стой тука. Георги. Да си не забравиш шето с водата после. Какво намери? Какво намери? Кое? И какво като го удръж? Метам още 5 пъти и тръгваме. Ама казахте тук. Чак. Я намери една пръчка. Намери една пръчка. По-дълга. Ето този. Тато. Чак. Няма ли по-дълга пръчка? Стига си викава. Тато, вземем тази. Не се качвай там. Махни се оттам. Взех я. Татко. Стига си. Не ми трябва, стига си крещял. Айде да си варим. Нещо, столата ми се развръзват на рамките. Да вървим. Взех си водата. М? Взех си водата.
Не крещи. Татко те пипна в клетката. Не дей остави. Татко искам. Добре, айде. Не, махни се. Не викай, не викай. Татко сега се отиде в другата. Не отиде. Пази се. Аз чакам да ходя. Дяди. Пази се оттам, не минавай пред мен. Чая, че се фана рибето. Пази се, Гоше, не отфръкне при мамката. Не пипаш. Махни се, ще те закачи това. Добре, само тъпоти ли ще вършиш? Махни се веднага оттам. Георги, ела тука. За 10-ти път ти казвам да се пазиш от водата. Не знам. Млъкни, не викай, по-тихо говори. Татко, ти вземи кофичките. Не ми трябват кофички. Не, голямата кофа. Еш змията да излиза. Там. Змията. Не я виждам. Там. Къде? Тя сега не се вижда. Татко, в морето има и змии. Има. Гоши, Гоши, Гоши.
Чай, ти не идвай тук. Откачи се. Не престъпвай. Не пувка. Това нещо до лястите. Не. Не искам да крещиш. Не, виждам. Само няма да крещиш. Татко идва. Не фана нищо. Чули какво ти казах? Не викай. Не фана нищо. Как се фана? Опа, удари. Фана и? Чакай, млъкни ти казах, не викай. Не... Млъкни. Фана. Искам да мълчиш. Ой, не сте ме ударили. Знаем как е надалеч. Млъкни. Татко не е тук с изходили. Ето фана се. Няма да викаш, чули? Искам да я писна. Не, има воблер в него. Искам бързо да гледам. Няма, ще го пуснем направо. И аз те гледам как го пусна. Гледам. Йоф, той се е зашил. Чай, не крещи. Ето я виждам. Стига, викай, бе. Татко виждам. Добре, аз я виждам. Стига, пази се на един настрани. Атки, не пува. Татко, тя не пува. Добре, млъкни, тя ще тръгне са. Млъкни. Гледам ти водата ми. А това е Лена. Аз ще гледам. Ой. О. Не се доближавай там. Абе, ти нормален ли си, лова риба, стига фърляй, бе. Чуваш ли какво ти говоря? Баба, Млъкни, няма да фърляш, че лова риба. аз не виждам. Млъкни, че ми дърпа.